Манури... Да, снимам. И бързих пичи и хора, те сме виждали, ще играем. Защо няма коли тук? И не ми дава да върна даже, май. Дава, няма. Не знам. Ще върнем на пазара. Да купим някаква кола. Това са първият епизод на тази игра. Може да оставяте лайка и да си харесате видеото, защото ще има много видеа на тази игра. Той бе хубаво, ама няма още сил. Ако мога да карам до там, до 22-ра, да се закупя и мога да го карам. Мисля, не мога хора. Да го оставим тук някъде и да си друга. Да върнем да обикалим ще бъдем някъде. Да видим дали има коли. Хора, и мисля, тази къща ще купим и това бе вече да го оставя. Много ми кефе. Но ще го направя черно май и купувам и къщата. Вече имам и къща, хора. Лахта къща. Тук няма хотел, тук не мога да отварям. Тук му е баня. Това не, тук няма, тук може. Тук не, тук не да. Това ще не бъде спалнята и това не може да стим да даде. Колкото ще мога в тук. Друго ден, защото някой бе вече ми докарат да ги направим и направо. Толкова много спа, И басим големия сън. Хора, извинявайте, пак цяло изключително. Спра. Ех, игрички, много те мража, игрички. Май няма поредица на тебе. Ще има една карото корнети на PUBG, ще има на всякакви игри, където ги има. Къде е тази игра, бе? Хора, мога да стеглите от Google Play, от всякъде мога да стеглите. Къде бе? Къде си, бе? Къде е, мамка? Хората, ето я. Ето я, пак ще ви доближа, може прати да я напишете да се изтеглите. Безплатно, пълно безплатно, няма не мистика регистрация. Нищо. Но единственото не може да влят вътре, но нищо такова. Може с кормил, стрелки, ама да с кормил и хора. Тук, какой я? Тук да видео не мога. Така, сега, отиваме да куда хубава книжка. Ти гледа да го оставите на хората в коментар. Ако не е някой въбеното, ако няма хубави коли, ще да не става. Няма. Да кажа, това лъжа. Пак бе да виж. Не е толкова.
Хора, това ще бъде първи епизод. Да ви е харесал видеото, много хора малко направим, защото няма коли тук. Ние да пробваме да спим. Няма коли, никакви коли, какво ста, не знам. От нея ауди там, и може да взема ауди за вас по-бо. Аудито или БМВ-то, пишете в коментарите. Аз знам кой да ви искате, ама аудито ме искате. Или БМВ-то. Защото он века е БМВ-то и... Или БМВ-то или аудито. Няма бера, табурица. И викам си бъгвам пак като не път. Хора, видеото да ви харесало, което така ударете лайка и се абонирайте за канала ми. Също така стая линк в описанието в коментарите, ще стиглите играта. Може да затваря. Айде бе, не кой да я правя. Благодаря ти бяхме хора и бъдете здрави. И възможно бяхме да ми бъдете. Има лъжи коли. Не, хора, май няма бъде края. Кажем голфа ли е? Голфа не го взем, бява реч. О, какво бе, ще го взема, ще го ставя за мене, не се го продам. И се кара с теми, ще държим джетпут. И в описанието в коментарите. Купихме BMW E36. Сега, така да бъде видеото, магазин ще е там някъде, кар е там маркет. И се видим да направим други епизод, да направим коли и да продаваме. Благодаря, че хора бяхте с мен и без и обратно на редко.